карантинки. Ето това заповядайте. Щастлив празник! Публиката не ви чувам! Черно и бяло, бяло и черно в мен се преплитат изключително красиво. Но пък и по този начин да е в една изключително прекрасна руса крива! Изключителен ход, само забележете! Това е демонстративна езда и ход като че ли заявка за приза най-красива. Аз не чувам диспенти, само забележете. Обърнете внимание на хода, с който той се води от своя водач. От тези събития на 7 марта е златен. Това е Калигра, жокеят е Николай Кърчев. Освен, че беше на прожекторите, очакваме с нетърпение вашето изпълнение. И ето го тежкото погребление. ръкопляскания. Ще чакаме дотоварването. Именно там издъхват. Къде коне? Reklamni
Това е край на стартовия списък. Живото на Комбоби. Старт, обаче окажете вярната посока. Напред, точно така, напред и нагоре. Всъщност ние нямаме код, който до сега да не е регистрирал по 10 секунди или под някакви си 15. Продължаваме нататък да се готви за пряк хубар. Следва много коридора за разминаване, един влиза, друг излиза. Важното е кой остава по средата. Тон и 200. И старта бе даден. Бели ризи, като на Тодоруден. Момчета, вие спазвате традицията. Вече сте спечелили белите ризи от вашите девойки. Не забравяйте, че Тодоров ден е символ на началото, символ на зачатието. Именно на Тодоров ден момите вече са готови да стават жени, майки, булки. И вие може да си намерите булките. Бели ризи, везени цяла нощ от девойките. Кобила Марта печели симпатиите на списание Езда за Тя иска да чуе вашите ръкопляскания. Съдиите, очаквам потвърждение. Това Марта ли е? Благодаря ви. Цялото щедро слънце е на наше разположение. И някакви си метри до финала. 10 лева. Мерцедес стрелка. Удрай на шимата. Как така? Нима е с голямата награда. И финал. Това трети сигурен. Има дълги. Килограми 500